Баща му го извикал в гаража: ела, синко, да ти покажа на лада как оправя делкото и на москвич как се сменя маслото. На малкият свирен му било зорно, обаче пораснал, работил неуморно. Сменял шарнири и тампони и на коли, и на камиони. Свилен Чакъров е станал механик, управял е всичко, лагер, каре и на крайник. Разраснал се и от малкия гараж на двора, отворил голям сервиз за много хора. Сервиза Автотех Чакъров го нарекал. Оправя всичко, развива и болт, който се е спекал. При него може да минете стенд или баланс. На колата ще направи ядреро-магнитен резонанс. Няма повреда, която не може да поправи. Всяка кола той ще я поправи. Бие лети, гарнитури или свещи, има ключове, апарати и клещи. Обаче колкото и да работлив и силен, и той е човек, механика свирен. Затова на банкета ще го поканим ние, свилен да се разнообрази, да хапне и да пие. Обаче колкото и да работлив и силен, и той е човек, механика свилен. Затова на банкета ще го поканим ние, свилен да се разнообрази, да хапне и да пие. Обаче колкото и да работлив и силен, и той е човек, механика свилен. Затова на банкета ще го поканим ние, свилен да се разнообрази, да хапне и да пие. Свилен да се разнообрази, да хапне и да пие.